Като ще те пласна, като ще те пласна, как те издържат тия крака, а? Вау! Преди да започна, искам само да ви кажа, че вчера чупихме всички рекорди за най-много абонати, направени за един ден. 386 нови човека са се абонирали за канала. С това темпо съвсем скоро ще сме на 500 000. Освен това видях, че още вчера клипът на Дорс е минал 5000 лайка. Еми какво да се прави, съвсем скоро явно ще има нов епизод на играта. И това обаче да се случи, днес ще направим и последното DLC на съседа. А разбира се, ако желаете още на него, не забравяйте и тук да счупите лайк бутона тежко. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, днес също ще бъда и наживо в стрим канала, линк към който ще може да открите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. И така, ето че отново сме в Hello Neighbor 2. В принцип пуснаха доста голям апдейт на основната игра. И искам да ви попитам и да ми напишете долу в коментарите, желаете ли да го мина отново, господин съседа? И да видим какви са новите пъзели и подобрения. Ама разбира се, трябва да изпълните условието от интрото и да пръснете тежко лайк бутона. А сега, нека се насочим към Hello Neighbor 2 Late Fees и да видим тази зловеща госпожа какво иска и дали с това перо ще ни напляска. Надявам се да са направили и сейфове, за да мога спокойно да го мина на два пъти. Уля-ля, ще влизам в библиотеката. Библиотека, така. Килима на село, прабаба ми е тук. Идеално, благодаря за топлото посрещане. Ач! Тих съм! Нима закачай! Наблюдаваме! Този път май ще има кой да ни гони! Въй маняк! Той е огромно! Ха-ха! Това не ми дава да го дръпна. Много интересно. Това дали не е някакъв пъзел? Нямам представа, но виждам кробар. И първото нещо, което мисля да изкъртя, са очилата на дъртата. Така де, не знам колко е дърта, ама нека огледаме хубаво, къде можем да го използваме. Оле-ле, и това отдяло мога да си го взема за вкъщи. Глобус! Който се отличава от тези книги. Тук ако не се лъжа, мога да се кача горе. Така, оле-ле, какъв паркурист съм. И сега, виждам път насам, виждам и на там. Там мога да използвам кролбара. Опаля. Ехе, аре да хва! Мале, как ме стресна! Ох, маняк, пребих се. Мале, казвам ви, това направо ми преряза корема. Не съм го очаквал. А чай, то тук да се кача. Опа. На това. А! Задъра. Май, не са си направили труда това нещо да бъде оправено. Насам дали ще мога да се кача? Не, твърде далече. Това е твърде високо. Абе, за нас няма твърде високи неща. Ние сме Спайдърмен. Така. И тук трябва да бъде поставено нещо. Най-вероятно книга. Така, нека махнем този стол тук. Мале! Е, това се очертава да бъде наистина много дълго. Куче ли чувам? А не! Книга! На върха на този фонтан! Не ми дава да се кача. Чакайте тогава да пусна водата, за да го изпръска. Айде, раз, два, три! Уху! Готово. Имаме книга номер едно. Която е с нарисуван знак на пика. Това защо се разпръска така? Физика в играта, моля?
Мисля, че тази част ще бъде по-счупена и от частта с дъртия. Мама мия, какво е това, бе? Това е заключено. Оп! Като падна в черното и ме респаунва. Добре, много интересно. Трябва да пипна онова там. Аха. Охо, това е много далеч. По-скоро трябва да открия друг начин. Така, мога ли да я поставя тук? Не. Е, добре де, дай ми поне да си я взема. Тука дръпнах нещо. Тази не знам как ме пропусна. О, тази стълба е много високо. Никакъв шанс да се хвана от тук. Я чакайте малко, хрумна ми друга идея. Добре, ще сработи тази идея. А така! Много, много добре. Сега само да не се прибива, че тук вече става наистина доста височко. Аз хубаво ще сляза и ще цъкна това. То ще ми помогне да се върна. О, не, тук трябва да поставя спатийката. Пиката. Така. Опа, готово. Светна в зелено. Бомба. Значи, едно нещо съм направил. Сега да се върнем. А мога да мина през... Не! Найн! Играта го изяде. Не! Защо? Тук има друго такова. Опа. Спря това там. Идвам. Сега предполагам на тръбата. Дап. Насам. Добре. Излязох от тук. Но си изгубих кролбара. В тази бездънна яма. Много, много лошо. Как са направили играта да бъгва толкова? Много си нямам представа. Това е талант направо. А! Книга! До входа! Леле, майко, трябва да ги направя всичките разсветят! Лошо ми е! Наистина, току-що ми стана много, много лошо. Там горе има за поставяне. Тука има книга, добре. Не са чак толкова трудни. Май. Някой само ще бъдат по-трудни. Таз дъртата май ме хвана. Добре, не успя. Тук имам мравца с маски. Аз държа с нота. А саде? Ха-ха-ха-ха! Не! Трябва ми кролбара. Всъщност добавили са сейв в играта. Рестартирах я. Да, да, да. Това го знам. Ето. Запазило се. Рестартирах с цел... да взема кролбара. Добре, тук е, не мога да повярвам. Поправили са го този проблем. Идеално. Радост за очите ми. Арде. Проблем. Гери са. Не можа да ме видиш. Тук трябва да бъде поставена планета. Нота, ето я. Опаля. Готово.
Еми останаха ни само още един тон книги да намерим. Но се очертава пъзелите наистина да бъдат интересни. Опа! Намерих още една нота. Там има книга. Трябва да я взема. Стига си ме гонила, бе! Цветенце. Такова пък никъде не съм видял. Още една книга, огънче. Дърпам това. Не мога да се кача, не мога да се кача, ще ме хване. Ай, лягай. Тоу! Чш, ей! Няма да читваш, той си вътре. Мизерна бабка. Реално са 12, не са чак толкова много. Психопат такъв. Ей! О, огънчето намерих. Не! Много ме троли таз. Къде беше? Ето тук. Добре, поставям. Тук горе трябва да играе кролбар. Тук има нещо. Стълби! Това трябва да бъде отворено. А! Не! Отиваме да я поставим. Айде, чао бабке! Боц! Поставих ли я? Да. И какво остана? Някакво цвете. Ама не съм намирал други книги. Проблем. Ето тук ми се струва, че има нещо, обаче не знам как да вляза. Опа! Забравих, че съм господ. Тук е цветето! Айде, готови сме и с него. Е, тук тая няма как да влезе. Така че успокой се малко. О, тук видях, че мога да се кача. Само че откъде? Книга! Намерих луната. Отново докато бягам. Айде! Отивам да я поставя. Вървим много добре за момента. Тя беше тук до входа. Ето там, ако не се лъжа. Айде! Дап! Много, много добре. Половината табло вече би трябвало да свети. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Почти. Като ще те плясна, как те издържат тия крака, а? Я да видим, ето тук как можем да се качим. Тук трябва да бъде поставено нещо. Оп, айде отгоре. Перо. Върху тази лампа. Ето насам. Така. Отварям тази врата. И тя ще ни заведе. Охо! Това е обратен път по-скоро. Добре, това трябва да го взема. Да разгледам какво имаме тук, за да не изпустим нещо. Така, така, така. Още една ръчка за дърпане. Трябва да са нагоре. Защото тази беше надолу. Окей. Не мисля, че би трябвало да правя паркур на там. Да. Тази перка обаче май ще ме обезглави, ми се струва. Дали не трябва перките да бъдат спряни? Я чакайте малко. Нагоре. Та наистина с тия очила направо прекалява. Има огромен вижън. Това е нагоре. Моля. Нямам представа той какво направи. Но трябва. Оу, отвори ми това. Добре, бомба. Не ме преследвай насам, моля ти се. Добре, спря. Да огледам дали долу не съм изтървал нещо, няма нищо. Така. Ето тук трябва да бъде поставено това нещо. Дето е на... Дето е отгоре.
И така като гледам сега, даже ще успея да го взема, защото се качих на тавана. И тук ако няма скрита книга, не знам къде друга да може да има. Нека разгледаме. О да, точно така, ето една книга. На котка. И... тук бабата е простирала, ми се струва. Тук какво имаме? Нищо полезно. Добре, добре. С изключение на няколко малки... ето, ето го това нещо. Където ние вече бяхме. Още една книга на къща. Така. От тук мога да сляза. Това какво е? Мисля, че галабарник, не знам. Ууу, котката трябва да бъде поставена тук. Мога ли да го щупя това? Ехе, бах ти бронираното стъкло. Ей, там май няма да. Вдигнато е. Добре, че го видях, че... щяхте в коментарите да ме съсипете, че съм сляп. То не е лъжа, по принцип. Опаля. Ааа! Въй! Това беше на ръба. И сега от тук... не! Мама мия! Уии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 иii. Страх ме да не умра. Добре, хванах се. Сега много важно да разбера как се отваря това. Така, готово. А, what? Кво е това? Какво правеше тази книга на земята? Това включих ли го? Тази тръба води... аха, ето до там. Това значи ли, че... тази врата се е отворила? Не. Трябва да разберем как. Кажи се на тези въжета. Които са отгоре. Ахаха! Ясно. Държи се на тези тук въжета. Които се държат във въздуха, да. Разбирам. Така работят нещата. А! Бомба! Благодаря ти, че ме подгони всъщност. Помогна ми. Горе има книга. Ела тук. Ела, ела. Как пък те мернах? Коя книга си ти? Планетата? Това къде беше? Там не е. Мама мия, къде го изстрелях? За малко да убия дъртата. А, много малко ми останаха. Бързо ще го мина. Предполагам. Ето я. Така, боц. И останаха само три. А, не, всъщност две! Това не ми дава все още да го мръднам. Реално мисля, че всичко трябва да бъде запълнено. И до момента съм в това ниво от 40 минути. Бе, добре вървя май. Мама мия! Минал съм 10 000 пъти покрай нея. И остана една последна. Това, ако знаеш всичките локации, ще го направиш за 2 минути. Айде, не, 2, ама 10 със сигурност. 3 hours later. Добре. Ключ. За къде ли е този ключ? Това книга ли е? Ох, помислих, че е книга. Там? Или за онази врата горе на покрива. Май, по-скоро за нея. А! Мине. Не ми дава да го отключа той. За тук ли си? Да. Е. Охоу!
Аз тук вече бях. Да, и това вече го завъртях. Читърска му работа. Да не съм изтървал тук някъде. Вече разбрахме, че може да бъде отгоре върху шкафовете. Това е дръпнато нагоре. Пред тази ръчка я дръпнах нагоре. Как се очаква аз това нещо да го видя? Добре, де, все пак го видях. Намерих и последната книга. Чакайте, тя беше... Ей, там долу, добре. Това поне съм го запомнил. Май пак читнах обаче някакви неща. Не съм сигурен. Я да видим. Вот, готови сме. Айде, бабке! Минах ти библиотеката, какво следва? Чакай, искам да го направя на спокойствие. Готови ли сте? Раз. Раз, два, три. Моля? Там е ключът към мазято. За киселите краставички, ракирата и туршийката. Кво зяпаш? Аре, разкарай се. Добре, ще изтичам да го взема. Аре, взехме го. Хе-хе-хе-хе. Ей, сега ще изпия ракирата, ще видиш ти. Това горе все още не съм го направил. Базикам се, бе, бабо, аз не пия. Ще я продам. Така. Ай, готово. Да разберем тайната на тази бабка. А то е цяло мазе плуващо в ракия. Знаех си аз. Тази книга ми изглеждаше със. Но не. Кам. Какво се случва тук сега? Оу. Май просто трябва да дойда. Ето тук. А! Чакайте. Ето така. Врат към това. Моля. Добре, останах без думи. Това ниво ще се окаже наистина много, много интересно. Мале, щях да се пребия за една бройка. Тук не мога да мина. Реално, това трябва да бъде спряно май от някъде. А пък аз оттам просто мога да читна. Не знам. Тук има врата, чакайте. Заключена е тази врата. Абе, май си е точно на там пътя. Да ви кажа аз. Аз съм, какво има, я да видя. Да, насам е запушено. Ами добре. Слизам надолу. Бая пръска тук. Тъй. Въртим това. Аха! Моля. Нещо не разбирам. Трябва да си проправим път или какво? Така. Дали го правя по най-правилният начин?
Няма как да разберем. Аз просто читвам всичко живо. И то не защото го искам, а просто играта е счупена. Съжалявам, хора. Определено това не е начинът, по който трябваше да го мина. Сега мога да дойда насам. Мога да дойда по тази тръба. И да скоча ето на там. Като има голям шанс да си ударя главата. Добре. Минавам отдолу. Тук мога да сляза надолу. Насам няма къде да ходя по дяволите. Падам надолу. Аха, мога да въртна това. Слизаме още надолу. Махам това. Поне знам, че съм на тук, ако не се лъжа. Въй, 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 въй. Това е наистина доста дълго и доста объркано. Това мога да го спра. Дали трябваше да стане така? Както и да е. Добре. Слизам още надолу. Паси бездънната яма. Але, хоп. Имам вариант на там и на сам. Добре. Мисля, че това е последно. Сега ще разберем. Дръп. Ей, той избърза. Да, то даже въжето се скъса. Ей! Чакайте малко, то даже ме сейвна по-напред. Много, много интересно. И сега какво? Уу! Аз сега трябва да спидрънвам нагоре, моля, маняк! Това е много бързо! Сега си брал лайката. Съжалявам, аз не съм Спайдърмен! Спайдърмен! Добре де, Спайдърмен съм. Тичай! Тичай! Всички ще умрем! Умрях. Моля, и всеки път ще ме връща от началото. Ей, това сега ще бъде много трудно. Като не знам пътя. What the? Добре де. Някакво може ли малко по-бавничко? Почва да ме напряга. Така, искам сега да видите на този тук пич водата колко бавно се покачва. Махна книгата и погледнете! И това нещо се качва толкова бавно, че човек може да заспи. И предполагам ще го направя от първия път. Но на мене водата просто хвърчи като... не знам. Аз като ви казвам, че играта е бъгнала. Ето той дори дойде до тук. Сега се връща спокойно. Да, вижда, че на тук не може. Отива на другата страна. Тука 3 часа не може да клекне. Така. Да, явно на мене не ми е било писано това нещо да го направя. Така. Тук спира това. По-рано това си го е активирал. Добре, качва се нагоре. Сега се чуди пак на къде да хване. Аз тук просто абсурд да стигна. Така, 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 така. Ето чак сега вече го настига водата и отново даже не го убива. Голям късмет извади тук. Така. Пак не знае на къде да хване. Буквално бърка всички възможни неща. И въпреки това, предполагам няма да умре. Да, ето. Пак го намери. 2 часа не може да се качи, защото играта бъгва. И той мисля, че съвсем скоро ще излезе от тази дупка. Да. Ето ги стълбите. Отваря си вратата, която по-рано е затворил.
И тук се пуска някаква кът сцена. Ау, водата излиза. Цялата библиотека се наводнява. Тази хвърля нещо. Ние палим колата и дим да ни няма. Реално финалът отново е някакъв странен на играта. Но какво да се прави? На мене ми отне час и 20 минути, за да разбера, че няма да мога да го мина, тъй като е бъгнала. Няма, братче, няма едно ниво на съседа, който на мене да не бъгне. Живи и здрави, някой друг път. Надявам се епизодът да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!